ще играя на... Ще покажа... То се казва Мъстър. В Майнкрафт. Сега ще покажа как се играе с него. Изгажи! Мъстър в Майнкрафт. И сега ще покажа как се играе с него. Този клип ще бъде към 5 минути. Той ви помага за много работи. Вижте, например, това. Тук си слагате скинове. Колко ти ще вземаш ли геймплей? И тук има пак скинове. Това са скиновете. Тук има мапове и тук има мапове, които сте теглили. Тук са за графика. И тук има графика, които сте използвали. Тук пак са кодове за села. А пък това... Какво правиш, бе? А пък това е за графика. Пък това е за графика. Колко е малко... И това ще бъде от мен за